Assalamu alaikum everyone. Samir DZ reaction back with another reaction, yo lovers. This is just a request in this and thank you for trust and yeah. Dora, Dora, she will singing nothing more official music. Yo lovers. So my name is Evan from Algeria, North Africa, with Morocco continues the reaction. And they have depression and anxiety attack from all time. And I do nothing in my life, no job, nothing, just YouTube here. And that's all you do. You need to know a little bit about me. So yeah, 3, 2, 1, and it's coming out now. Let's go. Let's see what's going on here. Okay, let's go. Let's go, Dora. Oh my god. This okay. I love piano. Wow, she looks so beautiful. Губили всичко, ако реша, че не искам да те нося с мен. Затварям очите, за да простя, да са леки моите рамене. И днес е ден, но не мога да си вярвам. Всичко се върти, а пък аз оставам. Ще се подреди, както винаги, но знам, че ми трябва секундата. Ходя на пръсти около теб, само да може да си добре. Оставям ти едно сърце, нищо повече. Взимай си всичко, ако решиш. Скъпите думи, на които държиш. Оставям ти едно сърце, нищо повече нямам. Защо те избирам, ако боли, мога още малко да потърпя. Сигурно вече има следи, но нали не са по твоя гръб. И днес е ден, но не мога да си вярвам. Всичко се върти, а пък аз оставам. Ще се подреди, както винаги, но знам, че ми трябва секундата. Ходя на пръсти около теб, само да може да си добре. Оставям ти едно сърце, нищо повече. Взимай си всичко, ако решиш. Скъпите думи, на които държиш. Оставям ти едно сърце, нищо повече нямам. Надявам се да помниш моето име. Ако случайно нещо се разминем, знай, че те мисля, малко ми липсваш. Желая ти само любов. Ходя на пръсти около теб, само да може да си добре. Оставям ти едно сърце, нищо повече. Взимай си всичко, ако решиш. Скъпите думи, на които държиш. Оставям ти едно сърце, нищо повече нямам. Нищо повече нямам. Повече нямам. Wow. Epic. Oh my god. Wow. That's with Dora. Beautiful song, and she's so beautiful. Oh my god. I love this. If you love this, you want to see more reactions, smash a button, subscribe, notification, follow me TikTok and Instagram. That's all you need to do me so much to me. If you do that, thank you so much. And yeah, this is amazing, yo. Amazing. And thank you for watching. Peace, salam.